Здравейте, днес искам да поговорим за маските, защото всеки човек носи маски понякога за да се предпази, друг път за да се скрие дори от самия себе си. И това някак си напомня за детето, което затваря очи и вярва, че ако не вижда света, света също няма да го види. И маската създава илюзия за невидимост и дава едно усещане за свобода, т.е. свободата да бъдем различни или свободата да прекрачим граници, които иначе не бихме си позволили изобщо да прекрачим, ако сме без тази маска. И в моменти, в които човек свали своята маска, той става истински. Но видимостта носи уязвимост, носи също така и отговорност и когато си разпознат, всъщност носиш последствията за своите думи и за своите действия. От друга страна, анонимността пък може да даде кураж, но и да подхрани илюзията, че за мен правилата, ако аз съм с тази маска, не важат. Маските не са само за престъпници, те са част от живота ни. В ежедневието слагаме професионални, слагаме социални, слагаме емоционални маски. Понякога ги слагаме, за да защитим другите, а понякога ги слагаме, за да избегнем своите собствени страхове. И затова ще ви помоля всеки един от вас да си зададе въпроса: ако имахте възможността да бъдете напълно невидими, какви щяхте да бъдете всъщност вие, как щяхте да действате, как щяхте да изглеждате и какво щяхте да казвате. Важно е да разпознаете кога и защо носите определена маска. Дали го правите от страх, примерно за да се предпазите, или защото не сте сигурни в себе си. Каква е причината да слагате тази маска? Защото автентичността често изисква смелост. Да бъдете истински означава да приемете, че не винаги ще бъдете харесвани, не винаги ще бъдете разбрани и още повече не винаги ще бъдете чути. Това ще привлече обаче хора, които ви ценят. Хора, които ви ценят такива каквито са, с вашето автентично аз. И да, в някои ситуации е необходимо да имате професионална или социална маска в ежедневието си, но е важно това да не се превръща в механизъм за бягство от вашето аз, от вашата автентичност. И да си позволите да говорите открито за вашите мисли и за вашите емоции, всъщност намалява нуждата от преструвки и създава едни по-дълбоки връзки с околните. Взаимоотношенията се подобряват в пъти. Маските не са проблем сами по себе си, те са част от човешкото поведение. Проблемът идва, когато започнете да се криете зад тях, до степен такава, в която вече вие забравяте кои сте. И истинското решение е баланса. Да знаете кога да се защитите, кога да бъдете уязвими, без да губите връзката с вашето автентично аз, без да губите връзката с себе си. Решението на този проблем, маските, които хората носят, за да се скрият от себе си и от другите, всъщност е осъзнаването, приемането на нашата собствена идентичност. Кой съм аз? Затова определи си един ден без маски, днес си постави, да речем, или утре за цел, поне в една ситуация да бъдеш напълно автентичен, без изобщо да се криеш зад социални роли или някакви удобни отговори да дадеш, без да се нагаждаш според ситуацията. Просто изрази мнение, което обикновено премълчаваш, да речем. Или сподели истински свое чувство с някого, без да го, да речем, да го умекотяваш. Или направи нещо, което истински ти носи радост, без да се притесняваш как ще реагира отсрещния или как ще изглежда това нещо отстрани. В края на деня си направете на саморефлексия, запишете си как сте се почувствали, дали имаше напрежение или пък обратното имаше освобождение, как реагираха другите на това. И така ще разберете кои маски наистина ви пречат и кои са просто част от вашето ежедневие или част от ежедневната ви защита. Много е важно това нещо да го направите, за да не губите наистина вашето автентично